важна тема. С ангажимент, тук мой личен ангажимент, аз съм го поемал след настояване от Деси Танева, е за Жельо Войвода. Имаме две теми в Жельо Войвода. Към момента Българския ВиК холдинг осигурява финансиране през ВиК. Мостово финансиране с вдигане на капитала на дружеството, на вземете решение на общинските съвети последствие, за да изградим довеждащия водопровод в Жельо Войвода. Той решава един от проблемите. В Жельо Войвода има два проблема. 20% от загубите по довеждащия водопровод, но довеждащия водопровод ще гарантира непрекъснато водоподаване към цялото село. Това ще финансираме като първи етап и проекта, който ще реализира 2025 година. Взето е вече решение. Това са и разчетите, съответно по отношение на загубите, по отношение на количествата вода, по отношение на количеството сметка, това е основната записка и решението на управителния надзорния съвет на ВиК холдинга за финансиране на довеждащия водопровод. И на втори етап, тук е нещо ново, което трябва да кажа, 50% от загубите вътре в самото село. ВиК холдинга ще финансира и подмяна на вътрешна водопроводна мрежа в село Жельо Войвода. Това спокойно го обещаваме на хората, защото решението под условие взето е и за вторият етап вътрешна водопроводна мрежа. Но така има решение на ръководството. Не на ръководството, на управителния съвет и на надзорния съвет. Аз ще оставя документите, за да може да си ги качиш във Фейсбук, тези хубавки да не спекулират с... Да, добре. Това е. Купуването и продаването на гласове е престъпление.